Здравей, аз съм Зайн. И сега ще ти прочита мислите. Да, правилно ме чу, ще ти прочита мислите. Независимо на какво срещу гледаш, дали на телевизор, таблет, телефон, компютър или каквото и да е друго устройство, което ще излезе в близките 2 години, аз ще ти прочита мислите и това ще стане сега. Гледай внимателно тези карти. Всяка една от тях е различна от другите. Да. Взема тези, сега ще ги преборя. Имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 карти. И тук имам също 10 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мисли си за една от тях. Супер, само идей си мисли за сото, защото е прекалено явно. Мисли си за една от тези карти. Твоята карта изчезна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И тук вече имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И твоята карта пристигна при тях. Ако ви е харесало това, което видяхте, ще ми бъде много приятно да се запишете за моят YouTube канал, където ще видите още страшно много фокуси, илюзии, хипнози, четене на мисли по улиците и по сцените на България и света. Както и от време на време ще разкривам по някой фокус. Запишете се.